И така, значи сега, понеже във Фейсбука ни забраниха и минаваме сега директно на YouTube, значи. Ще гледаме по-малко, така по-внимателно да говорим, защото тук ще ни забранят. И така, директно на въпроса. Значи, не се представяме тук, като другите деца се представят там. Значи, къде да започнем сега? Значи, за да познаеш врага, да победиш врага, трябва да го познаеш. Така, понеже сега гледам, че сега тук много мъже клекат на жените и падат на колене и се молят. Сега, знаете ли, когато види една жена, само момчетата, мъжете там, какво си мисли? Мисли си, то дали ще мога да го командвам, дали ще мога да го дойда за парички и да ми клекне, да ми направи на детенце и да ме гледа и мен и детето ми. Защото една жена я интересува пари и дете. Стоплихте ли са? Знаете ли кое е силата на жената? Силата на жената е лъжата. Жената лъжи откъде се събуди, докато легне да спи. Ма вие това, понеже не го знаете, и вервате и клекате и изпълнявате всички нейни желания, без тя да е изпълнила нито едно ваше желание. Сега ще ви обясня, че има изход. И то не е един, те са много изходи. Много изходи са от това нещо. Да се чували за Бразилия? Чували ли за Бразилия? У Бразилията бременни жени в 9-тия месец се пускат за по $10. За Тайланд, ако сте чували, значи, за Тайланд. От Тайланд, не от 18, от 14 годишни се пускат за $5. И има бълъци, значи, дето в Българията падат на колене на тъпите сливи и се молят, и падат на колене. Ете, това е да си бълък. Ете, това е да си бълък. Цялата Южна Америка са проститутки, които се пускат за по $10. Цялата Южна Азия са проститутки, които се пускат за $5. Най-ефтини са у Индия за $1. И има бълъци с мотаняци, дето падат на колене на тъпите мърши и се кланят, като на богове и се кланят. Така. Преценете ви колко ви е къла да падате на колене на тъпите мърши. Защо нямате пари, отидете от Бразилия, от Тайланд, нямате парички. Дето има официална оферта, значи луксозен хотел в Тайланд си избираш две 18 годишни момичета за цял месец. Това ти е 1600 лева. И какво ви нямате 1600 лева да отидете да джасате цял месец две 18 годишни сливи, дето ти си ги избираш от между 50-60 сливи. Значи Банкок е 20 милиона, което 10 милиона са жени, всички са проститутки. До една са проститутки. Яденето у Тайланд е толкова ефтино, дето не имам прички да го опиша. Значи един сандвич, голем сандвич с свинско месо и всичките му там салати, сосове, простоти, ти е за едно левче. Едно шибано левче. Ще отидеш и се пръскаш от ядене. И се размажеш от ебане. Шибаш. Значи от 14 годишните се пускат по улицата за $5. И бълъци тук в България се молят на мършите и падат на колене. Това е да си бълък. Това е да си бълък. И мисля сега за сега да приключвам и ще го мисля на другия път нещо друго. Сега това гледам много ме досад тук. Имам куши и такива, дето гледам, че са мъже почехал и са паднали на колене на жените си и викат, че те са жените си били наравно. Така, наравно са жените си. Шумигите. Така е. Това е бълъците. Хайде, за сега това тук го записахме.